За едно голямо благотворително събитие ще говорим сега. От утре до неделя ще се проведе благотворителен мотофест в подкрепа на националната кампания в подкрепа на донорството и трансплантациите «Да за живот». Мястото е паркът до терминал 2 на летище София. Ще говорим за събитието и за значимостта на тази кауза. С моите гости представям ги подред. Даниел Капсъзов, изпълнителен директор на фондация «Благотворителност и милосърдие», говорител на мотоклубовете в София. Стефан Тъмбуев, председател на Сдружение на пациенти с дихателна недостатъчност и белодробна трансплантация. Доктор Йордан Македонски, кардиохирург в болница професор доктор Александър Чирков. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Нека първо да кажем какво ще се случва в тези три дни, каква е програмата на събитието. Програмата на събитието е 10 часа започваме от утре в петък до 23 часа в неделя. Ще има един непрестанен купон. Има много изложения. Изложение на автомобили, на нови автомобили, чисто нови на вносителите. Има изложение на специални автомобили, има изложение на най-бързите автомобили, има изложение на ретро автомобили, има изложение на мотори. Има състезания. Състезания започва там едно първият старта на рали, на премиум рали, което е от Свети Влас до Хунгароринг. Ще отидат, състезават колите в 14, фактически в 15 часа в петък. Ще бъде старта, ще бъде даден 50 автомобила, ще правят първата отсечка. Ще има много забавления като музика. Около 20 изпълнителя са подкрепили кампанията и ще участват благотворително. Ще има в събота на Ениов ден специална програма народна за Ениов ден. Валя Балканска ще има стока багайди, ще има нестинари. За децата ще има детски кътове, ще има от спортното министерството се ни обещали около 20 вида спорт, ще бъдат подкрепени сме от федерациите по автомобилизъм, гимнастика. Отделно ще има кетеринг, който е за първи път различен, който ще бъде представен от водещи ресторанти в България. Ще има за всеки го по нещо, така че това е направено с целта да се обединим около идеята и да подкрепим инициативата на Министерството на здравеопазването «Да за живот». Сериозна организация. Господин Тъмбуев, защо е толкова важно да обърне внимание на тази кауза? Защото каузата донорство, това наистина донорството е живот. Ако вземеме, например, в една донорска ситуация, в една трансплантация, кой може да бъде заменен? Може да бъде заменен целият медицински екип, може да бъде заменен абсолютно обслужващия на медицинския екип. Може да бъде заменен, дори и пациента може да бъде заменен с друг пациент. Нали? Единството, което е незаменимо, е донора. А без него не може да се случи нищо. Защото поначало в целия свят проблема с донорството е такъв, че донорските органи са много по-малко от нуждаещите се от донорски органи. Това не е само проблем на България. Това е проблем абсолютно на целия свят. Проблем на България е, че ние както в много области, така и в тази сме на последно място по отношение на донорство в Европа. Не само Евросъюза, мисля, че Европа извън Евросъюза. В това отношение инициативата, която е с мотоклубовете, е изключителна. Защото за първи път имаме едно представяне като едно много живо, много динамично. Това могат да направят само хора, които са постоянно на пътя, естествено. Една невероятна динамика на събитие, която е живот. Което всъщност донорството, нали? Винаги, когато говорим за донорството, влагаме една официалност в нещата. Една сдържаност, една лека обраност на темата, защото все пак се говори там терминологията е трупен донор. Такава е терминологията, нали, за, от който се взима съответен орган, реципиент, нали, и така нататък, и така нататък. Докато тук ще бъде един празник. Нали, поне както го чувам, това, което ще започна от утре нататък, това ще бъде един невероятен празник. Това ще създаде едно ново емоционално отношение към самия процес на донорството. Защото в много отношения то до сега предизвиква стрес. Като кажеш донор, нали, предизвиква стрес, нали, докато това ще бъде наистина едно невероятно шоу. Един прекрасен живот, където си струва, ако ще трябва да се раздели с този живот, да дадеш част от себе си, за да могат и другите хора да го продължат по този начин. Защо в България идеята да дариш органите на близък човек е все още непозната и далечна? Според мен един от основните проблеми е
лошата информираност на хората и малко разпространена идеята за донорството. Имам предвид, че в големите градове е по-разпространена, но в по-малките градове и по селата тази идея не стига въобще до хората. Те не са запознати с нея и това е един от основните проблеми. Но и за това българският народ още не е подготвен с мисълта да може един пациент, който е починал, нали, да е в клинична смърт, да стане донор и да даде живот на няколко други човека, които страдат в момента. Колко души в България чакат за трансплантация? Това е въпрос на статистика, аз мисля, че аз... Мога да кажа за сърдечна трансплантация, че ние имаме около 38, ако не се лъжа, в момента ни е списъка с чакащите. И това далеч не са всички за сърдечните. Да, бъбречната са най-много. Най-много. Значи, на пресконференцията, която беше в БТА, от професор Паскалев и от професор Петков, разбрахме, че са около 7000 човека. Чакащи. Чакащи, активно чакащите са, които са на хемодиализа, са около 800. Нали, общо говорим, нали, хората, които чакат, те са вече, как да кажа, иначе общата бройка. Иначе трансплантираните са 1000 на 1000 чакащи един. Това е статистиката, която... А колко са донорските ситуации? Имате ли цифра? Тази година в България са много малко донорските ситуации. Имам предвид поне не повече от една на месец. Което идва малко странно с тази война по пътищата, която се води и постоянно ние слушаме за жертви на пътя. Някои от тях може и да стават за донори, но просто не се стига до тези ситуации. Казахте, хората не са информирани. Трябва ли да има промяна в законодателството, което да урежда тези въпроси? По-скоро трябва да се прилагат законите. Защото, примерно, в една развита европейска държава, един лекар е по-добър, друг е малко по-слаб, трети е такъв на едно средно ниво между двамата, но процесът върви, защото механизма е сработил. Нали, докато при нас всичко зависи от личността. Стигнем ли до идеята да зависят нещата от личността, значи механизъм няма. Казвам от личността защо? Защото, примерно, не примерно, а реално, най-много донори идват от болницата в Велико Търново, където работи доктор Сибила Маринова, от Света Марина във Варна, където работи професор Платиканов, защото тук те са личности, които са се заели и здраво работят на темата. Интересно, че съответни болници, дори много по-добре оборудвани от тяхната, не могат да осигурят това, което осигуряват те. Защото все още целият процес разчита на личния фактор. Все още няма сработена система в цялата държава, която системата да дърпа и да създава възможността за съществуване на донори като цяло. Иначе хората, аз съм на мнение, че хората са склонни да приемат идеята за донорството и въпросът е само по какъв начин ще бъде подходено и по какъв начин ще бъде организирано. Защото сега представете си, ако примерно даден човек, колкото и да е решил да даде съгласие за донорство в някакъв малък град в Родопите, ми той не може да бъде взет и експлантиран там на това място. И няма такава организация, която да направи това. И ми липсва тази организация на фърчащи хеликоптери, на фърчащи самолети, да, на пътуващи екипи, нали, които да бъдат постоянно на темата на координатори, които да се движат. Една трансплантация, примерно, белодробна, която се прави в чужбина, в нея на практика участва цяла Европа. Защото пациента лежи в Виена. Изведнъж от координаторите в Италия установяват, че в Гърция или Франция има подходящ бял дроб за него. Нали, като генетичен профил съвпадат. Самолетите от това място тръгват към съответното нещо, като информацията е подадена от там. Когато самолета тръгва, малкият самолет, за да вземе органа, заедно с екипа, който ще прави експлантацията, вече този пациент, който идва една линейка и започва да го кара към операционната, да го готвят за операция.
Значи тук имаш пилоти, имаш координатори, имаш хирурзи, имаш... В същото време, това не е, при една донорска ситуация, това не е само един екип. Но това не е, те са различни екипи. Да, да. Мене ми се случи, бях в Виена на едно обучение точно за белодробни трансплантации и там отидохме да вземем белия дроб в дания момент с колегите от Виена. Пристигнаха колеги от Австрия, от Инсбрук и колеги от Словения с различни самолети, различни транспорти. Събрахме в Бон, в Германия, за различните органи. Но практически това са много по-големи разстояния, отколкото е нашата държава, което при тях не се създава никакъв проблем. Въпрос към господин Капсъзов. Защо мотористите сте толкова ангажирани с каузата на донорството? Знам, че сте преминавали и обучения по донорство. Ми, ние имаме медицински консултативен кабинет, който обикалява малките и голямите села и квартали на България, където няма джипите и така. И водиме прегледи, провеждаме по 20 прегледа. Събота и неделя, докато караме моторите, при нас е доцент Цонев, който е също един добър сърдечен хирург и ангиолог. Защо? Защото всички ни наричат донори. Първото нещо, затова решихме да прегърнем идеята и сме най-лесно разпознаваеми като такива и когато пропагандираме и разказваме за това нещо, ще бъдем чути. Дали ще бъде от интерес, дали ще бъде от каквото и да бъде, ще бъдем чути. Другото нещо, ние сме най-неподходящите за донори. Въпреки всичко, това си говорихме с тях, че при една катастрофа при нас, то нищо не остава, нали ако стане. Но сега, искаме да покажем, че реда в мотоклубовете е на висота. Ние по принцип никога не превишаваме скоростта, никога не нарушаваме правилата. При нас само закона да свобода. Искаме да накараме хората, които са извън мотоклубовете, които са действително заради които идва прякора донорство, да вземат да почнат да спазват закона, защото искаме да променим закона в движение по пътищата. Последни думи, тъй като времето ни свършва. Много неща искаме да променим, за да могат да се случат нещата. Правиме го и се надяваме, че влизайки в Европа и ако влеземе в Шенген, това, което слушам, ние ще може да влеземе към тази система, която е за трансплантация, ще може да се включим и да се облагодетелстваме и от нея, както искаме да се облагодетелстваме от другите. Ние сега се облагодетелствахме, защото имаме споразумение с Румъния и практически имаше донорска ситуация в Румъния. Отидохме и взехме донорско сърце. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви. Желая успех на събитието. При мен бяха Даниел Капсъзов, Стефан Тамбуев и доктор Йордан Македонски. Всъщност на финала забравих да кажа, че със събраните средства ще бъде закупена и медицинска апаратура, свързана с процеса на донорство и трансплантации, което е много важно. Да. Благодаря ви много за разговора. Следното нещо е, че беше безплатна входа, всичко е безплатно. Благодаря. На утрешното събитие. Останете с нас.